Здравейте, скъпи сънародници! Преди около 2 седмици официално поисках среща с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, за да обсъдим присъединяването на България към еврозоната. До днес отговор няма. Няма и да има. Това мълчание не е изненада. Европейските институции мълчаха, когато в България беше отнето правото на референдум с формални и спорни аргументи. Мълчаха, когато бяха приети данни за инфлацията, които не отговарят на реалността, в която живеят българските граждани. Мълчаха и когато настоявахме за прозрачна проверка, за да се отговори на напълно основателните притеснения на хората. Днес мълчанието продължава. Мълчи се за бюджетния дефицит, мълчи се за дълговата спирала, в която България навлиза с ускорени темпове. Приема се без колебания за маскирането на дефицита чрез нови заеми, така че на хартия критериите да изглеждат спазени. Очевидно, когато целта е политическа, правилата са условни. Помним и записа от май 2023 година, в който Кирил Петков обясняваше, че Урсула фон дер Лайен ще си затваря очите за неспазването на критериите за еврозоната, защото България реално не ги покрива. Това обяснение на ситуацията от негова страна се оказа изненадващо точно. Тласкането на България към еврозоната показа ясно едно. Днешният Европейски съюз все по-често действа като фасадна демокрация. Решенията се вземат предварително, а демократичните процедури се използват тогава, когато не могат да пречат. Различното мнение дори не се оборва, то просто се пренебрегва. Ние търсим диалог. Но когато решението вече е взето политически, диалогът се възприема като неудобство, а неудобните въпроси не получават отговор. Европейската комисия отказва да чуе опасенията на българските граждани по едно от най-сериозните решения за страната – отказа от финансова независимост и правото на национална валута. И то в разрез с собствените критерии от Маастрихт и с основни демократични принципи. Дори формален отговор липсва, а понякога мълчанието е най-красноречивият отговор. Фактите са ясни. България се тласка към еврозоната без приет бюджет за 2026 година, с правителство в оставка, с инфлация над допустимото и с бързо нарастващ дълг. Прогнозният нов дълг само за 2026 година е над 21 милиарда лева. При тези условия това не е стабилност, това е безразсъдство. Мандатът, който имам от българските граждани, е ясен – да защитавам националния интерес. България не е длъжна да следва решение в ущърб на националния си интерес, за да угоди на Урсула или друг външен фактор. В момента пред съда на Европейския съюз се водят две дела, които оспорват влизането на България в еврозоната. Едното от тях е заведено от мен като заинтересована страна. Нямаме илюзии за изхода, но това не е причина да не се използва всяка една законова възможност, особено когато тя е поискана от български граждани. И да е ясно, българските граждани, които искат да запазят българската национална валута, не са против Европа. България е част от Европа и има основна заслуга при създаването на европейската цивилизация. Но българските граждани искат да бъдат питани, защото решения с такава тежест не се налагат. Те се вземат със съгласието на обществото.